Здравейте, YouTube, аз съм Накър на 651 и такова искам да ви кажа, че онзи клип за GTI, който направих с демонстрацията, всъщност го обърках и трябваше да кача един друг, който пак казвам, адски съм зле в това. Сигурно намирате за идиот, ще ви разбера, дори няма и да ви обидя и вас, защото аз в принцип не съм много добър и качих клип, който всъщност проверявах дали снимането с тази програма е добре и казах само завете там YouTube, аз съм Накър на 651 и чао, за който онзи клип такова по принцип, как да го кажа, е объркан и вместо да кача него, трябваше да кача друг клип, който такова без да изтрих и го обърках с този, който качих и сега няма да мога да го премахна, за съжаление, и много от вас сигурно ще ми се смеят. Да, позволявам ви, защото стана голяма грешка и клипа, който вече е там, за мен вече не съществува, въпреки че е там. И искам да ви се извиня адски много. Ще направя епизод на GTI San Andreas, който ще бъде наистина дълъг. И този епизод, който го снимах, за сега беше просто такова подготовка, така да се подготвя и изглежда, че съм го объркал с някой друг. Така че не съм само аз този на целия свят, който само греши. И пак казвам, много съжалявам толкова много за това. И няма да мога да си поправя грешката, така че ще се опитам да я поправя, като ви се извиня сега. Но ако не ми простите, ще ви разбера. Се ме тая. Да, болен съм малко. И трябваше да не изтривам онзи клип, който е за другата GTI. Точно боже, за другата GTI, за тази GTI, която снимах на онзи клип. Просто аз трябваше да не изтривам онзи, който го снимах, защото картината такова дава малко от тук до тук е така скъсена. Въпреки че трябва да изцеля екран, аз съм на около 35-36 инча екран, накратко напазвам, защото останалият ми се изчупи. И пак повтарям, толкова много съжалявам за това. Надявам се да сте ми простили. Казвам пак, качвам клипове, които дори изобщо не са за гледане, нито за изслушване, но вече предприемам сериозни мерки, така че този клип, който ще направя, ще бъде сериозен, няма да бъде като тези и след малко мога да кача клип, в който ще е наистина такъв наистина дълъг, не баш толкова дълъг ден, но само демонстрация и няма да е толкова къси да казвам само за вейте, ейди кой съм аз, това беше от мен, чао и такива. И повтарям още един път, много се извинявам, дано да се ви простили за самата грешка, самият аз трябва да се накажа за това. И това беше от мен за този клип. До скоро!